Заради констатираните вече над 15 огнища на африканска чума по свинете в Тулча, е изготвена скица с основните направления на движение на дивите прасета в региона, съобщиха от областната дирекция по безопасност на храните на заседание на епизоотичната комисия. За овладяване на заразата са въведени множество превентивни мерки. Забранява се въвеждането на територията на Република България от държавите членки на Европейския съюз и от трети страни на свинско месо и суровини и храни, съдържащи в състава си свинско месо, които са предназначени за лична консумация. Ще бъдат проверявани транспортните средства и личния багаж на пътниците, които с напредването на туристическия сезон ще се увеличават. Откритите храни с свинско месо и суровини ще се изземват и унищожават, а автомобилите ще се дезинфекцират. От агенцията припомниха, че няма ваксина срещу вируса и макар безобиден за хората, той е много устойчив и води до огромни икономически загуби, защото смъртността при свинете е около 100%. Признаците, които се проявяват при наличие на заболяването африканска чума по свинете, са сходни и почти идентични с едно заболяване, с което отдавна се борим в България. Имаме така понятие от него. Това е класическата чума по свинете. Основните клинични признаци са висока температура, задух, посиняване на ушите на животните. Специалистите са засилили контрола върху животновъдните обекти. Пишат предписания и актове там, където мерките за биосигурност са занижени. Наблягаме най-вече на дезинфекцията на обектите и огражденията с цел на допускане на контакт на някакви други диви животни на територията на фермата. От агенцията по храните поискаха съдействие от гранична полиция и митниците за проверките, които предстоят. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага, защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.